стъклени, пластмасови, с вода и други предмети. И също време се направиха опит, штурмувайки да пробият кордона на полицията. С явната цел да се смеят с други емити. Това бяха добре организирани групи от провокатори. За разлика от повечето хора, които бяха в защита на Радев, които бяха мирно присъстващи и държайки се културно хора. И затова се обръщам и към президента, и към организаторите на тези протести. Не отричам правото и не мога да го отрека на всеки един българин да протестира, да иска по-добър живот, да иска промяна в една или друга посока. Но очаквам всички да призуват хората, които участват на протестите, по никакъв начин да не провокират полицията. Това е същата тази полиция, на която ние плащаме да пази нашия живот, нашето здраве и наша собственост. Същата тази полиция, която само в рамките на тази година намали 40% битовата престъпност. Българският полицай не е враг на обществото, защото всеки един от нас, като се наложи да потърси помощ, да търси с полицията. Не отива в президентството, не отива в Министерство на отбраната, не отива на жълтите павета, а търси полицията. Има 4 ранени полицаи, счупени пръсти, счупен нос. Това не е от братски прегръдки и добри чувства. Призовавам всички, които организират протестите, да не си играят с огън. Призовавам и българските полицаи да бъдат толерантни, да си гледат задълженията, но да имат ясното съзнание, че те са в правото си да защитават живота си и здравето си, когато върху него бъде посегнато. Истината е, че историята на България го е показала. Когато ние сме били разделени, когато институциите воюват, нищо добро не се е случило на страната. Призовавам от името на Обединени патриоти за диалог, а не за омраза и конфронтация. Мисля, че 30 години омраза и конфронтация стигат. Задавам и друг въпрос. Защо когато Обединени патриоти многократно са поставили темата за ДПС, включително за този обект, ние във времето не получавахме подкрепата нито на партиите, които днес протестират, нито на други институции. Напротив, получавахме квалификацията, че сме шовинисти, националисти, ксенофоби или не. Задавам въпроса, когато само преди 2 седмици, благодарение на бойкота на ДПС, не беше приета идеята за доброволните отряди на гражданите. Защо същите тези хора, които сега атакуват ДПС, тогава поне едно изречение не казаха в своите медии? Явно, че тук не става въпрос за принципи, а става въпрос за борба за власт. Имаше един заместник-председател на Народното събрание, който казваше: партии много, на България една. В историята на България са се изредили много партии. За 140 години история. Някои дори от славните партии в нашата история вече ги няма, от десетилетия ги няма. И са забравени. Но България трябва да остане. Затова моят апел е, пак казвам, всеки има право да протестира, когато иска, за каквото иска, но трябва все пак да спазва законността, да уважава институциите в лицето на полицията, която охранява обществен ред, включително и самите протестиращи, да не се посяга върху чужда собственост, защото виждаме какво се случва в някои щати в Америка и в Европа. Какво искаме да предизвикаме анархистичните, анархолибералите в България, подобно на тези по света, да трошат магазини, да ограбват супермаркети, да трошат автомобили, да ги горят. На това ли бутаме и в тази посока ли бутаме българския народ, задавам този въпрос. Има си начин, и го казвам като човек, който е организирал десетки протести, много повече, отколкото сегашните организатори правят, има начин да си изразиш волята, да си изразиш намеренията, без да чупиш, да трошиш и да нападаш полицията. Така че, пак казвам и го казвам като човек. Не съм очаквал, че институциите ще влязат в конфронтация и война. Единствената рецепта за излизане от тази ситуация е диалог. Нормален, цивилизован, без обидни квалификации и без насъскване на привърженост. Защото тогава става страшно. Защото не само президента и партиите, които го подкрепят, някои от които толкова маргинални си виждат по този шанс в тези протести, единствено неща да се достъпат по-бързо и да влязат в парламента, да седнат на местата на същите, които сега приемат, и другите партии имат привърженици. И то се видя. Няма нужда от конфронтация. Призовавам до спокойствие, диалог, разум и национална отговорност. Всичко останало са празни приказки, политическо говорене и натискане българин срещу българин, брат срещу брат. Това
няма да доведе до нищо добро в България. Благодаря. Аз не мога да обясня.